Това е млад състезател на 19 години, 20 кара в момента, тренира от 8 години бокс с 75 мача обаче в своя актив, докато нашия е с 38 едва. Шампион за юноши е Айрин. И аз мисля, че може да свърши добра работа. Участието на Мартин Уорд на последното европейско първенство за юноши беше относително успешно. Той постигна бронзов медал. Стигна до полуфинала, където загуби от руският боксер Исаев. Не. Да не би пък тези хвалебствени думи, които използвах за да определя, че и да кажа, че Айрин Исметов ми е направил най-дълбоко впечатление, ще се окажат без всякаква стойност, ако той загуби днешния матч. Много е добър Уорд. Аз мисля, че така и двамата подхождат твърде предпазливо в този първи раунд. Обаче сега на Уорд директно в брадата на нашия състезател и ето, че Уорд получи вече точка. Не е силата на нашия боксер да изчаква, да седи в далечната дистанция, предпочита той средната дистанция и там експлодира някакси с 3-4 ударни серии, поне един от тях винаги попада. Къде са 3-4, къде е нито една до момента? Трудно му е, много е бърз англичанин. Аз мисля, че нашия ще постепенно ще поеме инициативата. Трудно му, обаче доста активен е англичанинът, постоянно пуска удари, това е по-добре. Далеч сега би трябвало да има един удар. Да, за съжаление ударите в тялото не се точкуват. Те самите съдии не са много сигурни дали ударът е бил точен или не и затова, а пък това е за съжаление един много голям недостатък на системата, да не се точкуват ударите в тялото. Това беше един чисто пласиран десен апъркът на Айрин. Виждате Петър Лесов колко настървено обяснява на своя възпитаник какво трябва да направи. Не е доволен от това, което показа Айрин Исметов в първия рунд. Не, беше твърде пасивен. Той не може да усети дистанцията. Много подвижен е неговия съперник. Ту разкъсва дистанцията, отива далеч от съперника Уорд. Ту е твърде близко и това е много сложно за преценка, кога точно да нанесеш удара. Начало на втори рунд. Като че ли малко по-активно започва Айрин Исметов в тази втора част. Много добре се защитава англичанина. Да. Виж как се е скрил направо в гарда си. Да, това беше едно много точно. Разбира се, че трябва да има точка. Много точно дясно круше на Айрин. Изненада той съперника си. Тък му беше смъкнал дясната си ръка Мартин Уорд. Самия той да удари по-бърз. Изпревари го Айрин. Да видим още един път какво ще последва. Матч е изравнен. Айде да видим. Точно тук е мястото, където той може да спечели още една точка. Сега да го посъветвам това, което казах и за Александров, да се дръпне назад и да удари. Той Александров не ме чу, този ще ме чуе тук. Този матч е много по-драматичен, много повече динамика има в него. Аз мисля, че беше прекалено стъписан в първата част. Сега по съвсем различен начин изглежда Айрин Исметов в втората.
така няма да стане. Много хитър е англичанинът, не случайно и той е с успехи в международни състезания. Нарочно разтворя ръцете си, така че да блокира действията на Айрин. Но това, което казах преди малко, че рано или късно Айрин ще поеме инициативата. Именно това става в момента. Вече той определя нещата. Развитието на матча, как го загражда добре сега с лявата си ръка. Да се дръпне сега малко назад, да даде възможност на неговия съперник да си въобрази, че може да атакува, така че да пусне удар и тогава да се открие. Тогава Айрин с своята изключителна бързина може да го изпревари. Още една много добра точка с десен прав над левия прав на съперника. Добре се развиха нещата за него във втория рунд. Класира два точни удара. Все по-убедителен и по-убедителен ще става от тук нататък Айрин. Вече съм сигурен за това. Вижте как омекна някакси англичанина. Вече не е същия. Много по-добра беше тази част за българина от първата. Мартин Руа от Англия в Сидней е член на боксовия клуб Рефрон IBC. Роден е на 13 юли 1971 година. Има 8 годишен стаж като боксер. Личен тренер. Петър Лесов също ми изглежда малко по-доволен. 77 срещи от тях, 70 победи, 37 международни, 32 победи. Номер 1 в Англия, европейски юношески шампион. Между другото, Камене, гледайки сега англичанина, отново се сещам за английския бокс и за аматьорски, и за това колко той прогресира последните години. Аз на тази тема доста излияния му хвърлих още вчера, но затова е главната причина е самата държава, правителството, което с оглед на доброто класиране на Олимпийските игри в Лондон отпуска много средства и там се започва с централизираната подготовка още от кадети, още от 14 годишна възраст. И виждате и резултата. Не случайно. Всички тези боксери, които до Олимпийските игри са аматьори, след това ще преминат в професионалния легър, защото това е естественото развитие на нещата и там ще извоюват успехи. Те имат традиции в това отношение. Сегашният световен шампион в тежка категория Дейвид Хей беше един много добър аматьор. Рики Хътън също е един много добър аматьор с една европейска титла при аматьорите. След това и световен шампион за професионалисти, както и Дейвид Хей. И имат още двама-трима, които са също в елита на световния професионален бокс в момента. А пък представите ли си как ще бъде след 2012 година? Тогава несъмнено те ще доминират, за разлика от американците, при които се забелязва едно отстъпление, с изключение, разбира се, на 2-3 категории, където те са феноменални. Успя англичанина да върне точицата аванс. Сега при тази размяна на удари съдиите не отчетоха нищо. Трудно ще бъде до края за Айрин Исметов. На всяка цена трябва да засили малко темпото на Айрин Исметов. Струва ми се, че ако резултатът завърши 2-2, тогава точките ще бъдат, по-точните удари ще бъдат за англичанина. Т.е. не по-точни там и повечето удари. Тогава има опасност и да загубиме този матч. Добре, сега само трябва много да внимава. Възприе много така интересна тактика англичанина, да бяга колкото се може повече,
и вероятно разчитайки на това, че ще му дадат победата, ако завърши матча 2-2 точки. Точно така, този удар отново не беше точен в ръкавиците на Мартин Уорд. Една единствена точица искам да видя от Айрин Исметов. Един точен удар, плътен, така че просто да не може да бъде пренебрегнат от съдиите. Но тук в центъра на ринга няма преимущество. Тук е далеч по-добре греч. Да, наистина 2-2 е резултата. От тук нататък ще трепериме. Предполагам, че и треньорите в момента са на ногти да ти кажа честно, аз пък си мисля точно обратното. Особено в този трети рунд българи нанесе поне няколко удара, които според мен са били видяни от съдиите, но не по едно и също време. Да, възможно да е така. Мисля си, че има шанси да бъде победител. Айрин Исметов, 3-2 гласа. Айрин Исметов е победител. Англичанина се ядосва. За мен, според мен, това свиркане от страна на публиката е по-скоро знак на одобрение, отколкото отрицание. Аз смятам, че Айрин Исметов заслужено получи победата в този матч. Ето, че още един българин с златен медал от турнира Странджа. Той се казва Айрин Исметов. Според мен, Камене, не бяха на празни толкова хвалебствия. Не беше, разбира се, убедителен колкото в предишните двубои, но в крайна сметка показа характера Айрин Исметов. Виж, то е типично за всички двубои, за всички на Айрин Исметов и срещу сънародника му Сусликов вчера на полуфиналите. Двамата са твърде равностойни, както на тренировка. Категория до 60 кг, там победител стана Айрин Исметов. Предполагам, спомняте си, само от преди няколко минутки. Ето ги бронзовите медалисти. Сред тях и българина Радослав Сусликов. Сребърен медал за Мартин Уорд от Англия. И злато за Айрин Исметов. Айрин Исметов бе втория златен медалист за България. Ето го, преди него и Александър Александров, а след тях пък и Николай Коев. Александър Тервел Пулев. След края на награждаването Еванс от Уелс и Андрей